Дали съм вървежен? Само за месец половината коври от плажа разбраха, че съм жребец в леглото. Къркам, мирише и ритъм. Орунгел, ела за малко. Имаш ли жабешки бучета, ма? Да, имаме. Ай, скачай тогава до бара и ми донеси една от моята бира, че свърши. Иначе не е лека работата. Главата ми става като пералня. Постоянно се върти нещо мръсно в нея. Здравей, Баска. Приличам ли ти на фотомодел? По-скоро ми приличаш на фоторобот. Нещастник. Искаш ли да ти сложа истински кожен пистолет между краката? Как не те е срам, бе? Кой да го е срам, ма? Засрами са ти. Заради теб една кула ни остана в морето. Госпожа, аре излезте от плажа, бе. Напълнихте си рапаните с пясък, бе. Батка, обяда ти. Бинокъл, къде е Милев, е? Ами с нощи, нали някой откраднал шамандурата и ти го прати да замества. Добре, шматка. Знаеш си работа, докато бядвам. Дай.